Валентина Василенова, заместник-председател на Федерацията на синдикатите от земеделието към КНСБ, една от организациите, които подкрепят и споделят инициативите на нашата братска федерация на транспортните работници към голямото семейство на КНСБ. В деня на земята днес имам изключителната чест да участвам в тази кампания, организирана от СТСБ и посветена на устойчивото ни общество, на земята, на бъдещето ни. За нас е привилегия да споделяме радостта и посланията, които българската роза може да носи и носи по целия свят, заедно с аромата си, с нейната нежност и с нейната сила. България е в сърцата на всеки един от нас и нашата цел е също така да разпространяваме нейната значимост през работата, която вършим ежедневно. А иначе, наша е отговорността като граждани всеки ден да правим своят избор дали искаме да имаме в бъдеще здрава храна, чиста вода, чисти морета и океани, синьо небе и градове и села, в които живеят щастливи хора, че са част от онзи непрекъснат и неразделим организъм на майката земя.